Здравей, надявам се си добре. Днес ще направя един много специален епизод, за който съм сигурна, че може да промени начина, по който вижда себе си това лято. Аз знам, че вече е започнало, защото вече сме средата на юни, но няма нищо лошо да се филмираме малко и да използваме този най-интензивен период от годината. На всички ни е ясно, че лятото не е момента за hustle mode. На всички ни е ясно, че лятото всъщност е лятна ваканция и дори да ходим на работа, на нас ни се иска още да сме в лятната ваканция. И това е нормално. Лятото искаме да си почиваме, да приключенстваме, да сме спонтанни, да ходим на плаж, да пътуваме и като цяло да отпуснем малко примката на живота и на този хъсъл, който е взел ежедневието ни през остатъка от годината. Но понеже ще си говорим за Pilates Girl Summer, всички знаем, че не може да се оставим просто на хаоса на ежедневието. И че ако искаме да останем в добра форма, това всъщност изисква малко дисциплина, малко фокус, малко отдаденост, съчетано с плажовете и с пътуванията. Никой не казва да пуснем турбото на тренировките и да отслабнем за една седмица, но по-скоро ще говорим за това как да съчетаем лятото с това да сме дисциплинирани пилатес момичета. По-скоро ще си поговорим как да съчетаем лятото с това да сме балансирани, спокойни, трениращи, добре хранещи се Pilates Girlies. Добре дошла в твоя Pilates Girl Summer Guideline. Добре, този гайдлайн може да следваш независимо от бюджета и графика ти, независимо от това дали ходиш на работа, независимо от това дали пътуваш. Така че няма оправдание. 5 неща не са нови за света. Аз съм ги инкорпорирала в моя живот и затова си позволявам да ти ги предам на теб. Има неща, които може да са малко контравърши, особено с храната, но това е истината. Рядко си позволявам да давам такива съвети за начини на хранене или нещо такова, защото се опитвам да пропагандирам това, че просто трябва да се храним интуитивно, особено като жени, но ще стигна до там. Сега, все пак сме за Pilates Girl Summer Glow Up. Това е първото нещо, което ще кажа, е свързано с тренировки. Да. През лятото, така или иначе, естествено, вървим повече, което е една бонус точка, което пък означава, че ако си отишла до работа пеша и си се върнала пеша, може да направиш 1 час тренировка. Особено ако си заета, особено ако ходиш на работа. Разбира се, ако имаш желание и истински urge да тренираш по 1 час лятото, направи го. Ако имаш urge да тренираш по 1 час, за да свалиш 10 кг за морето другия месец, не го прави. Ако искаш да си Pilates Girl vibe, това, което правим girls, да не се претоварваме и да не мислим само за тренировки, правим по 20 минути тренировка на ден. Окей? Няма нужда да се стресираме и да почваме да тренираме супер здраво, да правим кардио и да тренираме с тежести, защото цяла зима сме си хапвали. Няма нужда. 20 минути на ден. Имам канал с тренировки. Ще го линкна отдолу. Има 20 минутна тренировка, 10 минутна тренировка. Ако искаш като се събуди, буквално можеш да направиш 10 минути тренировка и съчетано обаче с другите ми 4 хакчета, трикчета, whatever, наистина можеш да постигнеш този Pilates Girl Summer, в който не си напрегната за килограмите си, тренираш си лекичко, храниш си се добре, разхождаш се. Особено ако не си здраво трениращ човек по принцип, 20 минути на ден си е абсолютно достатъчно и ще се чувстваш много по-добре. И когато са само 20 минути, много по-лесно ще се навиеш да тренираш. Така че ако не си редовно активен човек, който просто е свикнал да тренира по 1 час, можеш да си тренираш 3-4 пъти в седмицата по 20 минути, че ако не и всеки ден. Това, което можеш да направиш, е просто осветлението ми бетле. Ринглайта ми бряно, ще го преживея. Накъде бях стигнала и батерията ми падна и ринглайта. Добре. Ще си купя нов. Това, което исках да кажа. Си намериш 10 любими видеа и просто целият месец да си тренираш тях. Може да си ги запазваш в папка в Instagram, може да си ги запазваш в папка в TikTok, може да си в YouTube. И когато си научила тренировките и ги повтаряш, първо ще ти е по-удобно на теб, защото знаеш какво ще каже треньора, аз или някой друг.
И за бъдеще даже сама ще можеш да си измислиш и просто да си пускаш някакъв готин плейлист и да се тренираш 10 любими видеа и си прави тях. Например, избери с тренировка за горна част, за долна част, за разтягане и за мобилност. И си ги редувай. Минаваме на трикче номер 2. Да си пилатес girly не означава само да тренираш и да правиш пилатес. Това е цяла философия, това е цял маркетинг трик, това е цял тренд. Да, възползваме се от тренда, това е буквално. Да си пилатес girl означава също да си осъзната и будна в ежедневието ти. Едно от трикчетата, които аз използвам, не знам дали съм си го измислила всъщност или някъде съм го видяла, или съм си го доукрасила, но това са едни мои игри с мен самата през целия ден. И как го правя? Всеки ден, защото аз сутрин правя йога или някакво разтягане, но дори да не го правя, със сигурност имам някакъв момент на синкване на мен с мен, дали ще е очи в очи в огледалото, дали ще е в тренировката, дали ще е докато си пия водата. Просто така всеки ден имам някакъв момент, ако ще да е за 5 секунди буквално. Осъзнах, че в този момент е перфектно да си наречеш деня или да му дадеш някакъв intention, да му дадеш някакво намерение. Например, аз сега имам период, в който всеки ден намерението ми е всеки път, когато си видя пръстена на ръката, за теб може да е когато видиш жълт цвят, може да е когато чуеш думата еди какво си, просто да тренираш мозъка си да е буден. И всеки път, когато видиш този сигнал, да изпълниш намерението, което ти е най-важно за деня или за периода, в който си. За мен в момента е много важно да съм отпусната, защото аз буквално постоянно седя и съм напрегната в раменете, в лицето и във врата. И всеки път, когато си видя някакъв мой си знак, си припомням да се върна в тялото ми, да усетя дали съм се стегнала, или пък дали съм прегърбена, или всеки може да измисли какво си иска. И буквално така усещам си тялото и отпускам раменете, врата и всичко. Забавно е, готино е, карате да си буден, мозъкът ти да чатка и да си тук и сега. И буквално в забързания ти ден да намериш някакво моментче, в което да се върнеш към това, което си казал сутринта. Още по-удовлетворяващо е на вечерта, когато си минал целия ден и си кажеш, окей, ако интеншнът ти е бил да запазиш спокойствие, да си кажеш, аз запазих спокойствие в тази ситуация и да си удовлетворен от себе си и това, което си казал, всъщност да рефлектираш и да видиш, че ти си бил най-добрата версия на себе си. Готино е и аз следвам един принцип, че хубавия живот е поредица от хубави дни. Много ясно, че всички няма да са хубави, много ясно, че ще ревем, много ясно, че ще имаме emotional breakdowns, много ясно, че ще умрат всички хора около нас. Знаем, че ще имаме трудни дни. Обаче, когато си сетнал интеншъна, че ти днес ще запазиш спокойствие, колкото и предизвикателства да имаш, и да ти е труден деня, ти знаеш, че имаш един център, един кор, който си ти и за който си припомнил в тая сутрин. Така да не ставаме твърде философски. Трета точка ми е за храната. Да, окей. Храната. Моята любима приятелка. Не, наистина с храната сме добри приятелки. Тук имаме още една бонус точка с храната, защото естествено през лятото не ни се яде повече, така че няма и какво толкова да го мислим. То естествено не ти се ядат някакви мазни, гадни неща. И на мен лично естествено не ми се ядат сладки. Може би ми се яде сладолед, но по-скоро ми се пие айрян, и ми се ядат салатки, и ми се яде таратор. Това, което може да ти бъгне Pilates Girl Flow е това, че можеш да се филмираш за някоя почивка или за плажа. Не се филмирай. Живей си живота като пич. Пий си айрянчетата, яш си салатките и
не сваляй 10 кг за една седмица, защото това е забранено в света на Pilates Girls. Окей? Никой не го прави. It's not trendy. Окей? Да. Та. Ясно ми е, че включително и аз не го крия, но да, искаме да отидем някъде на почивка. Искам да се чувствам лека и пъргава. Не искам да се чувствам тромова. Искам да се храня добре. Ако имаш цел, защото няма нищо лошо в това да имаш цели и да си изчистиш подкожните мъзни, да изглеждаш по-добре, да си рекомпозираш тялото, в това няма нищо лошо. Ако имаш такава цел, тя обикновено е разпределена в по-голям период от време. Go for it, подкрепям го. Нали, не казвам стой си и не се харесвай, защото трябва да си подкрепяме телата. Направи го. Направи. Ако все пак имаш такава цел, искаш да стесниш периода от време и да се изчистиш по най-здравословния и логичен начин, тук ще си позволя да дам тези съвети, които аз лично правя. По принцип не подкрепям нито една крайна диета, която изключва група от цели храни за long term. Така, нали, това не е начин на живот. Но е факт, че ако искаш да се почувстваш малко по изчистена, тук 50 дисклеймера сложих и пак не мога да го кажа. Добре, ще го кажа. И истина е, няма как да кажа на черното бяло. Но ако искаш да изчистиш малко в по-кратък период от време, можеш да кътнеш въглехидратите за една седмица. Казах го. И освен, че можеш да кътнеш въглехидратите за една седмица, не го прави за повече, защото ще почнеш да имаш sugar cravings. И това не е начин на живот. Ако правиш някаква ясна цел, просто кътни тези въглехидрати за една седмица, спри да снакваш и яш цели непреработени храни по 2 или по 3 пъти на ден. Прави 3 основни хранения на ден. През другото време фаствай, ако може така да се нарече. Ако си фен на фастинга, знаеш, 2 седмици след цикъла можеш да фастваш. Седмицата преди цикъла и седмицата по време на цикъла забранено. Та внимай с фастинга, ако ти се отразява добре, го прави. Не пий кафе на гладно. И да, въглехидратите включват... Знам, че това са basics, но let be back to basics. Никакви захарни глупости, ако искаш, нали, ако естествено искаш да постигнеш тая цел, ако не искаш и не ти пука, искаш просто да обичаш тялото си такова каквото е и да си хапваш каквото си искаш. Разбирам и двете страни, но разбирам и хората, които все пак имат някакви цели и искат да се чувстват добре. Не е просто да живеят живота си за някой друг. 150 дисклеймера, знам, че тази тема е controversial, но личното ми мнение, което аз имам, е, че няма нищо лошо да имаш цели и да си ги постигаш. Това не означава, че не трябва да обичаш тялото си, но аз винаги бих съпортнала някой, ако ми каже, виж, сега съм малко по-крайна в диетата си, защото имам здравословен проблем, защото искам да постигна тая цел. Аз подкрепям това и тук е място, където ще подкрепяме това да си имаме цели. Ще подкрепяме и това да си обичаме телата, но и това да имаме цели. И да се храним от любов и да се храним с кеф. Окей, надявам се, че се разбрахме. Оставаме малко отворен край тук, но темата наистина е обширна и не е просто черно и бяло, защото всяка жена е в свой собствен различен период от връзката си с храната и цялото това красиво journey. Не мога да кажа това или това. Просто аз съм в период, в който имам цел и ще си я направя. Без това да е крайно и без да нарушава личното ми спокойствие. Знам, че има момичета, които са в друга фаза и първо трябва да се научат да обичат телата си и да се чувстват окей в тях и после вече да постигат някакви по-други цели. Защото да, първо трябва да се почувстваш сейф в тялото ти и тялото ти да се чувства сейф в теб. И тогава вече да почвате да работите заедно по някакви цели.
Добре, спираме с храната. Трикче номер 4. Ако лятото не ти сходи да тренираш в студио, направи си студио. Направи си едно ъгълче или едно твое си местенце, където да ти седи йога мат, екипче за тренировка, бутилка с вода, ароматна свещ, която не е токсик. Каквото прецениш, може дори да използваш хавлия. Ако нямаш йога мат, използваш хавлия или правиш някаква тренировка, която не изисква това да лежиш на земята, но вярвам, че всеки има йога мат, след тая дори да нямаш, можеш да си направиш твоето импровизирано мини студио, даже можеш да си сложиш колонка за музика и да си го романтизираш това трениране. Ако имаш някакви аксесуари за тренировка, като ринг, топка, чорапи, каквото и да е, сложи си ги там, подреди си го, направи си го фото-френдли, сложи си огледало, буквално си направи мини студио у вас. Ако искаш, разбира се, да ходиш в студио, go for it. Просто разбирам, че лятото не е най-силният сезон за студията, защото просто всеки пътува, кой ще вземе карта и кой ще се разкара да ходи да тренира 1 час, като може да тренира за 20 минути вкъщи. Да, студиото си има своите бенефити, които казвам в следващата ми точка, но ако в бюджета ти не влиза някаква карта за студио, можеш да си го направиш сама вкъщи. DIY project. Даже там можеш да си сложиш и vision board-а. Даже можеш да си сложиш някакви снимки, които те вдъхновяват и your dream body. Само не си слагай dream body goal, нещо, което е тотално различно от твоето тяло, защото няма да стане. Това с пропагандата на пилата с тялото е нещо съвсем друго, за което все ми се иска да направя видео и все нещо се разсивам, но Pilates girl body is a myth, което означава, че ако ти имаш различна композиция на тялото, не си слагай на vision board нещо, което е жена с съвсем различна композиция на тялото и маркетинга на пилатес момичето и пилатес тялото Буквално това е маркетинг и се създава една илюзия, че ако правиш пилатес ще изглеждаш така, но това, което можеш да направиш за твоето тяло, е да изкараш най-добрата версия за твоето тяло. Не да имаш тялото на някой друг. Няма как. Това е маркетинг. Let's be clear on that. Бъди най-добрата версия на себе си. Няма как да имаш структурата, костната структура, стойката и като цяло тялото на другия човек. Твоето тяло говори за теб и само за теб. Говори за това как виждаш света, как се храниш, обичаш ли да се движиш, стресирана ли си, отпусната ли си. Така че направи най-доброто от твоето тяло. Ако ще да е, даже и пробвай това да е отвътре навън, защото тялото репрезентира теб. И трикче номер 5, който ти вече си постигнала, ако гледаш това видео. Намери си общност, която да те зарежда и с която да имате еднакви цели. Ако ти гледаш това видео, поздравления, вече си в такава общност. Ако искаш да тренираш с нас, можеш да последваш канала ми с тренировките, както казах по-рано. Ще оставя линк отдолу. Независимо дали ще си в студио и там ще си говориш с момичетата, или ще следваш такава страница в Instagram, или ще следваш такъв YouTube канал, ще си говорим в коментарите, кой как е видял тренировката, кой как е усетил, кой кога я направил. Въобще да се обграждаш с хора като теб е важно. И да, знам, че в момента го правим онлайн и изглежда, че така ще бъде за в бъдеще. Даже много често се срещам с момичета, които имат абсолютно същия майндсет като мен и ми е напълно ясно, че ние сме в една общност, че слушаме едни и същи неща, че живеем по едни и същи правила и че сме в един бъбъл, че сме от една и съща пропаганда, как се казва. И сега няма нищо лошо. Буквално толкова много ни е липсва от това да сме свързани, че сега създаваме общност около всичко. И аз, когато видя Pilates Girl на улицата и се разминем, аз знам, че ние сме в едно комюнити и такова се съпортваме някакси
както са майките. Те са така. Аз бях за гледачка много време. И майките, беги мама, и майките те са едно комюнити. Както и хората, които се обличат по идентичен начин, скейтерите, например, те са си едно комюнити. Или рейвърите, те също са си друго комюнити, нали? И някак си е сладко как дрес-кода и униформата на това да си Pilates Girl са някакви марки като Alo или Lululemon или Slickback Ponytail. И защо е много сладко, смешно е като го погледнеш, обаче що да не се възползваш от тренда и да си хелти и да се обградиш с хора, които са като теб. Защо да не изразяваш себе си по този начин и да ти е по-лесно да заговориш човек срещу теб, когато по външните му признаци виждаш, че вие сте идентични и че най-вероятно ще имате общи теми на разговор. Не е чак толкова страшно. Не е страшно да заговориш хора като цяло, да излизаш от зоната си на комфорт, но също е сладко да знаеш, че най-вероятно с човека от среща, дори без да си говорите, имате 80% сходство в мнението, просто сте облъчени с най-съща пропаганда. Сега, отделен въпрос е дали трябва да сме delusional за света, в който живеем, но нека да пропуснем моите философски рибешки разсъждения, които виждат света от всякъде и не могат да имат стабилно мнение. Пробвам и ми се получава. Готино ми е да съм в общество. Това, с което искам да приключа това видео, е, че не ти трябва униформата на Pilates Girl, окей? Трябва ти тениска и клин. Ако си вкъщи, може и да не ти. Не ти трябва Pilates студио. Имам предвид, дори да си на бюджет, можеш да влезеш в това комюнити. То не е затворено комюнити за rich Pilates moms с Porsche. Да си в твоята Pilates Girl ера. Много е извадено от това нещо от оригиналния Pilates и от всичкото това. Просто това в момента е тренд, с който работя и му се наслаждавам. Що не? Но искам да ти кажа, че дори да ядеш пица, дори да нямаш готини екипчета, дори да нямаш карта за Pilates студио, you're welcome. И трябва да се чувстваш на място и да се обграждаш с хора, които те вдъхновяват и ако може да са повече от теб в някаква област, за да се обогатиш ти самата. Обграждаш се с хора, които са open mind и които не слагат някакви критерии. Можеш да следваш правилата на Pilates Girl, но знай, че това не е крайна цел и че това е journey. И идеята е да можеш да се присъединиш и да се чувстваш като част от това, без да трябва да покриваш някакви стандарти. По-скоро да виждаш света по такъв начин и да създаваш света около теб, който искаш, чрез тези правила. Нямам батерия. Пак се отклоняваме в философски разсъждения, кое, как, какво, защо. Много благодаря, че гледа това видео. Абонирай се за канала ми, пускам канала с тренировките и слагам личния си инстаграм долу в описанието. Благодаря ти, че гледа това видео. Ако имаш мнение по темата, моля те, кажи ми го. Аз разбирам винаги двете гледни точки, затова в повечето случаи ще ме чуете да разглеждам и двете. Чао за сега и ще се видим в следващото видео. Бъди пич и си изкара едно много готино Pilates Girl лято. Аз ще бъда с теб през цялото време. Качвам тренировки, качвам видеа и хайде бе, няма ли да падне тази батерия? Аз се опитам да запълня времето, докато падне, за да знам, че съм казала всичко, което трябва. Абонирай се, окей?